Днес е 24 май, ден на Словото, и се замислих за начина, по който се изразяваме. Колко често, когато искаме да вложим положителен смисъл, ние казваме всъщност думи, чието корен съдържа ужас, страх, жесток, брутален. И за това ви предлагам една малка практика. Наблюдавайте днес и в следващите дни как говорите, особено когато говорите на себе си. И когато забележите подобни думи, опитайте се да ги замените. Като например, ужасно с много добра, жестоко с прекрасно изпълнение, брутален с уникален, великолепен, вдъхновяващ резултат. Свържете се с усещането, докато го правите. Именно тези думи често създават повече вътрешна безопасност, а това влияе на тревожността много повече, отколкото предполагате. Понякога начина, по който говорим, поддържа това вътрешно напрежение повече, отколкото осъзнаваме. И може би промяната започва с нещо толкова малко, като начинът, по който си говорим.